От мерките, които бяха въведени с ограничителен характер, към настоящия момент отчитаме изключително не много траен резултат по отношение на ненарастване на случаите, но по отношение на всички онези фактори, които следим, като 14-дневна заболяемост, България се намира продължава да се намира на 8-мо място в Европейския съюз и страните от Европейската икономическа общност, като заболяемостта спадна на национално ниво под 600 на 100 000 души. По отношение на ситуацията в лечебните заведения, случаите в лечебните заведения, макар че нараства изключително много броя на изписаните, по 3-4 хиляди души на ден изписваме от лечебни заведения, като излекувани, имаме трайна установена тенденция за запазване на броя на пациентите, които са в лечебните заведения и в реанимациите. Като в реанимациите случаите наблюдаваме една тенденция за увеличаване. На фона на всичките тези показатели, категорично, и това е експертното становище и на експертните съвети, и на колегите от здравен контрол, и на Националния оперативен щаб, на този етап не препоръчваме промяна или разхлабване на нито една от мерките, които са въведени в момента на територията на България, като през следващата седмица, към четвъртък, петък, ще направим нов анализ на ситуацията, ще сравним какво е мястото на България спрямо всички страни в Европейския съюз, за да видим дали бихме могли да мислим за разхлабване на някои от мерките с оглед предстоящите празници. Благодаря ви. Подкрепям министър Ангелов, че тенденциите, които се очертават, са изключително крехки и несигурни. Всъщност, заетостта в болниците запазва своите цифри. Това показва, че досега заетите мерки показват като резултат просто задържане в ситуацията, но не и връщане назад. Така че аз напълно подкрепям, че за понеделник не може да се смята за охлабване на каквито и да било мерки и че трябва да се преосмислят много добре, взимайки предвид всички изказвания от тук присъстващите. Не се вижда ясен хоризонт в овладяването на ситуацията в световен мащаб. В Европа нарастват случаите, както и в света. Очакването за вакциниране, поне проучванията, които показват, са между 30-40% сред медицинския персонал за вакциниране. Разбира се, трябва да имаме в предвид, че и над 7000 души преболедуваха от заболяването. Но това е един процес, който изисква време за добиване на групов имунитет. Така че явно решенията и плана не касае само един месец или предстоящите празници. Но това е актуално в момента. Имаме изследвания, които показват, че след втората, третата седмица рязко пада мотивацията за учене, загуби свързани с социализацията, възпитанието, обездвижването, психическо напрежение. В предучилищна възраст децата в най-голяма степен им се развиват когнитивните, социално-емоционалните, езиковите умения. Тогава в най-голяма степен се развива и мозъка. Има една приказка, че за 6 години учат повече, отколкото ние можем да научим възрастни за 60 години. Това е безспорно. Нервните връзки се развиват тогава в най-голяма степен. В предучилищна възраст нямаме и компенсаторна алтернатива. Обучение в електронна среда не е възможно за децата в предучилищна възраст. Тук лекарите трябва да кажат, и аз моля да бъде направен такъв анализ посреди. Към днешна дата за по-мярката за затворените бизнеси са кандидатствали около 3000 работодатели за 15 000 работни места, а по помощта за родители, чието деца учат в момента дистанционно, почти 22 000 са подадените заявления. Следващата седмица започваме изплащане на тези, които са кандидатствали по помощта за затворени бизнеси, включително ще изплатим и помощите на родителите. Към
вчерашна дата в Държавен вестник бяха обнародвани промени в Закона за извънредното положение, където вече бихме могли на база на това амбицията през тази седмица да стартираме процедурата за подкрепа на бизнеса с помощта на Национална агенция за приходите, да започнем да набираме техните апликации за кандидатстване. Също към вчерашна дата 11 декември Управителният съвет на Българска народна банка одобри реда за отсрочване и уреждане на изискуемите задължения, т.е. вече мораториума или така наречената кредитна ваканция е отворен и компаниите биха могли да кандидатстват пред търговските банки за това. Преразгледали сме и сме отворили възможността 3000 компании от първата процедура за микро-малки предприятия отново да получат втория си шанс и техните апликационни предложения да бъдат разгледани, така че те да получат своята помощ. Работим ускорено с екипа на вице-премиера Дончев и с Национална агенция за приходите да стартираме новата процедура. Какво имаме към момента? Почти две седмици, част от мерките, които въведохме, намаляват броя на заразените, остава почти равен броя на хоспитализираните и за радост оздравелите са повече от заболелите. Към днешна дата. Повече оздравели вчера, отколкото заразени. В същото време, това е един достатъчен мотив да направим баланса между, на първо место, образование, защото еднакво важни с възрастните хора са и децата. И това, което министър Вълчев казва, никак не е за пренебрегване. Много ни се иска на всички да бъдем прогнозируеми. Много. Няма да говоря с имена и на колеги, и на държави, които, когато затваряха, казаха, че го правят на Коледа да освободят и всички да си карат Коледата и Новата година. Ние винаги сме били честни с хората и затова ден за ден, ако трябва, ще наблюдаваме данните и ще информираме какво да се направи. Всеки един от колегите беше изключително притеснен за това, че този оптимизъм, това желание на всеки един от нас да отиде и да каже, приключва, започва живота от начало. Най-оптимистичният вариант е май месец, според председателя на Европейската централна банка. Октомври месец може да се говори за отлепяне на икономиката от дъното. За растеж. Единствената държава, която расте брутния и вътрешен продукт, е Китай. Всички останали летат надолу. Това е към днешна дата. Затова, като извод, всеки ден щаба да следи опасността март месец да дойде трета вълна или веднага след втората да ни захлупи третата, е много голяма. И затова ние трябва да бъдем максимално гъвкави. И затова тези мерки се правят и затова графиките показват, че за две седмици разпространението на заразата беше потисната. Да, не е това, което ни се иска да е приключила, но факт е, че тези мерки даваха резултат. И ще ги приложим и тази седмица. До четвъртък, горе-долу, ще имаме за, не само за София, изобщо като решение какво да правиме, но не забравяйте, че на 21-ви сме обещали за Коледа да оставим хората свободни. Тогава училищата, детските градини, яслите не работят. Коледа е много семейен празник. Да се надяваме и в здравия дух и здравата мисъл на българина, с която той е известен, прагматичността си, че няма да направиме така да се изпозаразиме пак и в следващите дни да се събере щаба и да ми каже, трябва да затвориме пак.